Някога живели край морето, край синьото море, старик и баба. Те живели в схлупена землянка цели 33 години. Старецът ловял с мрежа риба, бабата си прела своята прежда. Хвърлил той веднъж в морето мрежата си, но загребал тиня. Втори път си мрежата разгънал, тя попаднала на водорасли. Трети път си мрежата разгънал и извадил от водата рибка, но не като другите, а златна. Молила се тая златна рибка и с човешки думи промълвила: Моля те, върни ме пак в морето. Ще ти заплатя безценен откуп. Ще ти дам каквото пожелаеш. Старецът учуден се изплашил. Толкова години рибарувал, не бил чувал риба да говори. Пуснал дядо тази златна рибка, пуснал я и галено и рекал: Хайде с Богом, моя златна рибки. Твой откуп мене ми не трябва. В синьото море си поминувай, в синьото море на воля плувай. Старецът при бабата се върнал, казал и за станалото чудо: Днеска улових чудесна рибка, златна рибка, необикновена. По-човешки тя ми проговори, да я пусна в синьото море помоли. Откуп скъп ми рибката предложи, даваше ми, що си пожелая. Откупа и не посмях да взема. В синьото море аз пак я върнах. Бабата нападнала старика: Глупав си като трева острика, не си взел от рибата ти откуп. Да бе взел поне едно корито, нашето е цялото пробито. Дядото при синьото море се върнал. Гледа, то се леко разлюляло. Взел да вика златната си рибка. Тя изплувала и го запитва: Ти какво тъдява дириш, старче? Старецът с поклон и отговорил: Пожали ме, златна господарке. Страшно ме нападна моята баба. Кара ми се, мира ми не дава. Трябвало и новичко корито. Нашето било съвсем пробито. Рибката му казала тогава: Не тъгувай. Иди си със здраве, тя корито ново вече има. Старецът при бабата се върнал. Гледа новото корито в къщи. Бабата му креснала полюто. Ах ти, голубчо, тиква изкофяла, само той корито ли измоли? Каква полза само от корито? Пак при рибката иди, глупако, поклони се, измоли ни къща. Той при синьото море се върнал. Синьото море шумяло мътно. Взел да вика златната си рибка, тя изплувала и го запитва: Какво ще ти е нужно, дядо? Старецът с поклон и отговорил: Пожали ме, златна господарке. Скара ми се бабата по-люто, скара ми се, мира ми не дава. Къща иска бабата свъдлива. Рибката му казала тогава: Не тъгувай. Иди си със здраве. Тъй ще бъде. Имате си къща. Тръгнал той към своята землянка, а от нея нямало ни сянка. Гледа къща с горна светла стая, на върха кирпичено коминче, дъбови врати с ковани панти. Седнала е бабата на прага и мъжа си пред света ругае: Ах, простако, глупава кратуно, ти измоли, глупчо, само къща. Я, върни се, рибката да молиш. Черна селенка неща да бъда. Искам да съм истинска дворянка. Той при синьото море се върнал. Синьото море се разлюляло. Взел да вика златната рибка. Тя изплувала и го запитва: Какво ще ти е нужно?
Дядо, Старецът с поклон и отговорил. Пожали ме, златна господарки. Още по-се бабата разлюти. Кара ми се, мира ми не дава. Не ще вече селянка да бъде. Иска да е истинска дворянка. Старецът при бабата се върнал. Що да види? Цял дворец с чардаци. На един чардак самата баба, в хубаво самурено елече, с чуден сърмен накид на главата, с бисерна огърлица на шия, с пръстени от злато на ръцете, самени бутушки на нозете, а наоколо слуги усърдни. Тя ги бие, дърпа им косите. Рекал старецът на своята баба. Добър ден, дворянки, господарки. Май душицата ти е доволна. Бабата му силно изкрещяла, пратила го да мете конюшня. Седмица изминала и втора, повече се бабата вбесила. Дядото при рибката изпраща. Пак при рибката с поклон отивай. Нещо да съм родова дворянка. Искам да съм истинска царица. Старецът и рекал разтреперан. Ти комай си, бабо, пошторяла. Бабата се още по-вбесила, плеснала по бузата мъжа си. Как селяко, смееш с мен да спориш? С мен е важна родова дворянка. Да вървиш веднага при морето. Иначе под стража ще те пратя. Старецът потеглил към морето, а морето синьо потъмняло. Пак повикал златната си рибка. Тя изплувала и го запитва. какво ще ти е нужно, дядо? Старецът с поклон и отговорил. Пожали ме, златна господарки. Бабата ми пак се разлудува. Вече не желай да е дворянка. Иска да е истинска царица. Рибката му казала тогава. Не тъгувай, иди си със здраве. Тя ще бъде истинска царица. Старецът при бабата се върнал. Гледа царски, истински палати. Вътре зърнал своята старица, на трапезата като царица. Служат и боляри, и дворянки, и задморско вино и наливат, дъвчетя чудесни кораби, а край нея щъкат страшни стражи, всеки носи на гърба си братва. Влязал старецът и се изплашил. На старицата поклон направил. Добър ден, царице страшна. Днес душицата ти е доволна. Бабичката, без да го погледне, заповядала с очи да го изгонят. Връхлетели стражи и дворяни и изхвърлили старика грубо. А навън народът му се смеял. Пада ти се оглупяло, старче. Нека да ти бъде той поука. Ти по чужди ум да се не водиш. Седмица минава, почва втора. Бабата се още по-вбесяла. Пратила придворни за мъжа си, бързо да го доведат при нея. Рекла му сърдитата старица. Пак поклон на рибката да сториш. Не желая все да съм царица. Искам аз морето да владея, да живея сред море широко, за да може твоята златна рибка да ми бъде винаги слугиня. Старецът не смеял да откаже. Думичка не дръзнал да отвърне. Пак към синьото море потеглил. Гледа, ври морето в черна буря. Вдигат се, бучат вълни сърдити, бягат, плискат се и страшно вият. Дядото пак рибката повикал. Тя изплувала и пак го пита. Какво още ти е нужно, дядо? Старецът с поклон и отговорил. Пожали ме, златна господарки. Що да сторя с тази лоша баба? Вече не желай да е царица. Иска да е морска господарка. Иска да живее сред морето, да може
тука, златна рибки, да й бъдеш лично ти слугиня. Рибката не казала ни дума, само плеснала веднъж с опашка и в дълбокото море се скрила. Старецът напразно дълго чакал, пак при бабичката се завърнал. Що да види? Тяхната землянка, бабата седи сама на прага, а пред нея вехтото корито.